Като чуе, като реши да дойде, да знае, че детенцето е тук, не плаче за него спокоение. Още едно загубено момченце и загубено момиченце на сцената, Милена Славова и Буги Барал. Тая вечер сме решили да направим малко различни парчета от друг път. И малко по-нови и по-различни. Почваме с едно парче, понеже е лято, понеже всички обичаме да ходим на море и особено на палатки, знаете, рок-н-рола без палатка не става. Каравани, палатки и парчето се казва Купон. Моите приятели железни, монаци тече, соки водка и се скъпари, виж къде да е. Виж къде да е. Много е добре, виж къде да е. Много е добре. Малко гитара може ли на сцената? Някой слънчете, каравана ще си губя много самите. Ще запаля аз куклона, дръжте се сега и ще чертя аз наред